Конференция за бъдещето на Европа. Вашият и нашият принос. Радио Варна организира среща-дискусия на тема «Дигитална трансформация на местната власт». 8 февруари, 10:30, концертно студио на Радио Варна. Дискусията ще се излъчва пряко във Facebook страницата на Радио Варна. Участвайте и чрез платформата Zoom. Събитието е част от проекта на Българското национално радио «Нашата Европа». Повече информация в сайта на проекта, както и в социалните ни мрежи. Участвай в дебата за бъдещето на Европа. Това е «Нашата Европа». Европа е съвместен проект на БНР с Европейския парламент в България, Бюрото на Европейския парламент в България, и с него се популяризира съответната конференция за бъдещето на Европа, което е и стимул за гражданите, за българските граждани и за гражданите на Европейския съюз да участват, като дават предложения и идеи за промени, реформиране, оптимизиране на работата и на Европейския съюз като цяло. Идеите на гражданите на Европа ще бъдат качени в специална дигитална платформа, както и идеите, които акумулираме тук по време на тази дискусия. Всяко едно предложение ще бъде разгледано и взето под внимание от ръководните органи на Европейския съюз. Темите, по които работи Радио Варна, са климат и дигитална трансформация, а днешната дискусия е дигитална трансформация на местната власт. Сега ще ви представя и гостите, които са в студиото и които ще участват и по Zoom, така срещата е хибридна. Тук в студиото са госпожа Нора Момчева, която е секретар на община Варна, Евгений Андреев, преподавател в Висшето военноморско училище във Варна, Никола Йонков Въпцаров, с него ще говорим за дигиталната сигурност. Стела Иванова, главен продуктов директор в IT-компанията MyPOS. А по Zoom ще се включи Мариана Трифонова от Института за икономическа политика. За желаящите, които искат да участват в дискусията, могат да го направят чрез платформата Zoom. Линкът е публикуван в подсайта на проекта «Нашата Европа» в интернет. И преди да започнем дискусията тук в студиото с нашите гости и по Zoom, предлагам да видим едно видео. То ни е предоставено от Естония, тъй като Естония е най-дигитализираната държава в Европейския съюз. Нека да го видим. Естония започва да развива дигитално общество преди две десетилетия. До тогава основната част от населението не е имало връзка с интернет, а информационните и комуникационните технологии и устройства не са широко разпространени. Затова е необходима голяма смелост, за да се инвестира в IT решения и да се постави началото на дигиталното пътешествие. Благодарение на тези две решения, днес Естония е водеща страна по отношение на дигитални услуги. 99% от услугите на администрацията са достъпни онлайн 24 часа, 7 дни в седмицата. Така всеки естонски гражданин спестява средно 5 работни дни на година, ползвайки дигиталните услуги. Целта е ефикасност и развитие на иновациите. Примерите могат да бъдат открити във всяка сфера от живота. Обменът на информация с институциите е рационализирана, както за гражданите, така и за бизнеса, превръщайки онлайн услугите в нормална част от ежедневието. Електронният подпис спестява всяка година около 2% от брутния вътрешен продукт. За всеки гражданин над 1000 различни електронни административни услуги от различни институции от публичния сектор са достъпни с няколко клика чрез държавния онлайн портал. Подаването на данъчна декларация отнема само 3 минути. Медицинските досиета са достъпни онлайн. Централизирана безхартиена система позволява издаване на обработка на медицински електронни рецепти за около час. Гласуването също е възможно онлайн и над 1/3 от естонските граждани са избрали да използват тази възможност. Електронните услуги носят предимства и за бизнеса. Пълното регистриране на бизнес е въпрос на часове. Обменът на информация между компаниите и данъчните служби е лесен и директен. Благодарение на рационализираната бизнес среда, Естония е една от водещите стартъп нации в света. Онлайн административни услуги са достъпни за всеки с електронна карта.
Услугите от основаването до управлението на компания от разстояние намаляват разходите и обменът на документи на хартия до минимум. Електронни услуги и решения се прилагат на всички нива на управление. Електронното правителство позволява най-важните решения да се вземат бързо и ефикасно. Как точно работи всичко това? X-Road – платформата е ключов елемент за това. Тя позволява държавните институции да обменят информация по сигурен начин, като елиминира излишното дублиране и помага за увеличаването на скоростта на процесите. Информацията се съхранява на едно място и е достъпна в реално време за всички организации. Въвеждането на уникалната ID карта през 2002 е основен момент. Тя се ползва за електронна идентификация и подсигурен електронен подпис. Това дава достъп на използващия я до стотици електронни услуги от публичния и частния сектор. Прозрачността и доверието са от съществено значение. Всеки гражданин може да наблюдава достъпа до своите данни, което води до подобрена ефективност и надеждни решения. Естония е пионер и понякога нещата могат да се объркат. Да имаш смелостта да се учиш от грешките си и да споделяш опита си позволява постоянно развитие. Доверието и партньорството са от ключово значение. Електронно правителство не би могло да се създаде толкова бързо и ефикасно без партньорство между публичния и частния сектор, както и с изследователските институции и доброволци от IT общността. Важно е доверието на самите граждани, което не може да бъде подценявано. Особено важно това партньорство беше през 2007 година, когато Естония беше подложена на серия от кибератаки. Тогава взаимодействието между частния и публичния сектор се оказа изключително важно за противопоставянето на тези атаки и допускането на минимални щети. Впоследствие Естония зае водеща роля в международната общност в борбата срещу кибератаките. Както при киберсигурността, ние трябва да създадем ефективност във всички области. Позволяваме си да поставим под въпрос конвенционалните методи и да предложим устойчиви алтернативи. Много от естонските иновации и дигитални открития се прилагат успешно в повече от 60 държави по целия свят, една трета от света. Благодарение на електронния достъп, дигиталните ни решения могат да осигуряват предимство на бизнеса без значение къде се намира. Ние сме нетърпеливи да продължим да експериментираме. Следващата стъпка в електронната еволюция е електронните услуги да са в напълно дигитална форма. Това означава, че услугите могат да бъдат инициирани проактивно и нуждите на гражданите да се задоволяват автоматично, почти невидимо. С цел Естония да остане иновативна, ефективна и успешна северна страна, е необходимо постоянно да се стремим да развиваме визията си за сигурно електронно правителство с нулева бюрокрация, като нуждите на гражданите ни са изведени на преден план. To learn more and follow Estonia's pathfinding story, please visit eestonia.com. Този клип ни е предоставен от госпожа с помощта на госпожа Селфер Халил, която е пълномощен посланик и извънреден пълномощен посланик на Република България в Република Естония със седалище в София. Това е Естония, госпожо Момчева, да започнем с община Варна. Какво е положението с дигитализацията на дейностите в община Варна? Кога започна тя? На какъв етап е в момента? Да, благодаря. Само един лек коментар на видеото. Разбира се. Не, че е много успокояващо, но в началото се каза, преди две десетилетия е започнала работата. 99% от услугите са вече дигитализирани. Имаме време. И в същото време, разбира се, трябва много по-ускорено да работим. Така по отношение на община Варна. Бих казала, че трансформацията на местната власт, каквато е нашата тема, можем да разглеждаме в две посоки. Едната посока, условно ще я нарека навън, т.е. комуникацията, която
осъществява общинската администрация с гражданите, с юридическите лица, с други администрации. Тук също трябва да разгледаме още в две разклонения. Едното е това, което се разработва на национално ниво и към което община Варна се включва. Имам предвид всички системи, които през последните няколко години разработи Държавната агенция за електронно управление. Това са системи, съвсем накратко ще ги изброя, за електронен обмен на съобщения, единния модел за заявяване и заплащане на електронни услуги, административни услуги, системата за електронно плащане, системата за сигурно електронно връчване. Всички тези системи са разработени от Държавната агенция, както казах, на национално ниво и са внедрени в община Варна и работим активно с тях. Местното ниво? Местното ниво също работим в смисъл разработваме продукти, които да удовлетворяват някои по-специфични нужди или по-скоро нужди за определени дейности. Бих посочила, например, електронния прием, програмни продукти, които позволяват електронен прием в детските ясли, детски градини, също така и в училищата, кандидатстването за първи клас. Друга система в тази посока е електронната платформа, с която се извършва кандидатстване за финансиране по фонд Култура. Тук само една скоба ще отворя, че тази платформа беше наградена през 2018 година. Спечелихме наградата на Българската асоциация за информационни технологии в категорията Общинска администрация. Това са специфични платформи и продукти, които задоволяват някакви дейности, които ние сме идентифицирали, че бихме могли електронно да предложим на обществото, на местната общност да предложим по-добър начин за комуникация. Преди две години разработихме нова интернет страница на общината. Разработката е по съвременна технология, съвременни инструменти, много по-комуникативна. И там имаме специален сектор за сигнали на гражданите, който изключително внимателно обмислихме как да бъде разработен, така че да улесним желанието на гражданите и нуждата от подаване на сигнали по най-различни поводи. Разбира се, развиват се и комуникацията в социалните мрежи. Много активно се ползва Viber общността, която е създадена. Тя беше създадена във връзка с COVID-епидемията, но много активно се ползва за информиране на гражданите. Като цяло как върви самата дигитализация на дейността на общината, имайки предвид да се намали, особено и по време на пандемията, достъпа, физическия контакт, по-скоро така да се изразя, на гише? На гише, да. Ако говорим конкретно за административните услуги, в общината се извършват като брой са 164 общо, от които 100 вече са разработени в електронен вариант и все повече се ползват от гражданите, като тук, разбира се, трябва да се изпълни условието, т.е. гражданина трябва да притежава правно признато средство за идентификация, т.е. електронен квалифициран електронен подпис или ПИК на НАП, на НОИ. И това за сега е пречката да се ползват все по-масово да се ползват. Но така или иначе ръстът им е очевиден. Факт е, през последните, ако направим едно сравнение от 2019, 2020 и 2021 година, значително е нараснал ръстът за ползване на електронни услуги. Между другото, прави ли се някаква кампания гражданите да бъдат информирани, че с ПИК, ПИН и електронен подпис биха могли да си спестят времето и да посещават община Варна за тези административни услуги? Не точно кампания. Всичко това е обявено на интернет страницата в секцията Електронна община и оттам би следвало да се информират гражданите. Къде срещате трудности вие при дигитализацията на процесите? При дигитализацията на процесите точно трудности не, бих казала, защото се работи в така с постоянство, с планиране.
По-скоро бих казала, ако говорим като цяло за дигитализация, дигитализацията на архивните единици. Това е проблема, който е по-сериозен и който изисква повече внимание, повече ресурси. Но това би подобрило още повече функционалността. Абсолютно, да, да. Бих казала изключително. Аз, тъй като това е един процес, който е свързан, да кажа, твърде скъп процес, за да бъде направен качествено. Дигитализация на архивни единици не означава да се сканира документи, механичен само, сбор да. На сканирани документи. Означава изграждане на база данни, която да може да се ползва по подходящ начин. Служителите, експертите, които ще ползват тези данни, те не са IT специалисти, т.е. тя трябва да бъде достатъчно упростена за ползване, за да може да бъде полезна. Но това е един много голям фонд. Много голям, и тъй като в последния програмен период нямаше възможност общините да кандидатстват за подобен род дейности, финансиране през европейските програми. Община Варна направи опит през програма Хоризонт, но не успяхме, в интерес на истината. И тогава направихме план как бихме могли да се справим сами, не нацяло, но в някакъв вид да започнем с тази дигитализация. И наистина започнахме с отделни процеси. Ще дам няколко примера само. Административно-информационната система, която се ползва в общината, е така направена, че всяка една преписка, която влиза в общината, може да бъде проследена със съответни индекси. Преди 5 години започнахме да сканираме и да съхраняваме електронни копия на всички документи, които влизат в общината и съответно излизат. Тоест, ние на практика имаме електронен архив на така наречената, общо популярно да го кажа, входяща и изходяща кореспонденция, имаме електронен архив. Започнахме с друга дейност в местни данъци. Това са данъчните декларации, които всеки един гражданин подава или юридическо лице подава, които са един огромен брой. И започнахме създаване на електронен архив на тези данъчни декларации. Да. Разбирам. А как стои въпроса с сферата на градоустройството? Така, това е основният проблем. Да. Основният проблем е с дигитализацията на технически архив. Защото говорим за архивни единици, които са различни по размери, в различно състояние, особено за, ако говорим за старите архиви, които трябва да се съхраняват. И това е основната част от документите, за които в момента нямаме решение като електронен архив. Да. И това предстои да решим. Добре, благодаря ви, Стела Иванова от IT компания, която трансформира физическите активи в дигитални. Всъщност, къде срещате вие предизвикателството в разработването на тези процеси? Предизвикателството в разработването на подобни процеси винаги е първо какво е важно за клиента и по какъв начин всъщност трябва да предоставим информацията, така че да е лесно разбираема и достъпна за потребителите. Също в сферата на дигиталните плащания, тъй като нашия бизнес се занимава с съхранението на паричните средства на бизнесите, а това винаги е една много деликатна тема, тъй като ние реално отговаряме за средствата на бизнесите. Има притеснението относно това доколко са защитени тези средства. Винаги личната информация и не само средствата. Абсолютно. Абсолютно. Приоритет на нашата компания е да предоставяме наистина решения, които са не само лесни и удобни, но и много сигурни. А всъщност, необходимо ли е и нивото на потребителите на дигитални услуги да бъде повишено и повишавано?
Да, потребителите имат нужда да бъдат обучавани. Когато имплементираме някакъв нов продукт, винаги инвестираме време в това да обучим нашите клиенти какво всъщност представлява този продукт, как могат да го използват и какви са ползите от това да бъде използван този продукт. А как гарантирате сигурността? Сигурността я гарантираме на много нива, тъй като има доста регулации, които са приети в Европейския съюз за защитаване данните на потребителите. Съответно, за да може да функционира която и да е компания, която съхранява лични данни и обработва лични данни, трябва да отговаря на тези регулации. За спокойствието на нашите клиенти мога да кажа, че има проверки на годишни бази, има издаване на доста сертификати. Доста обстойни проверки всъщност минават компаниите, за да могат да докажат и да гарантират както пред властите, така и пред клиентите си, че наистина данните им са на сигурно място. Този бизнес е свързан и с различни, предполагам, сертификати, които трябва да се издават, за да тези продукти да бъдат внедрени в действителността, в ежедневието. Срещате ли трудности при комуникацията с институциите, от които зависи утвърждаването на подобни услуги? Ами честно казано, правилата, които трябва да спазваме, те са ясно дефинирани. Има изключително много документация, която трябва да бъде изчетена съответно от нашите колеги и да бъде имплементирана. А като цяло не срещаме трудности в това отношение. Не ви губят времето, така да се изразим. Абсолютно, да. Добре, и тъй като споменахме самата сигурност при тези дигитални инструменти, тук е и Евгений Андреев от Висшето военноморско училище, свързано с дигиталната сигурност, е неговата преподавателска дейност. Какви са предизвикателствата, разбира се, при дигиталната сигурност днес, имайки предвид, че все повече и повече цифровизацията навлиза в ежедневието ни? Предизвикателствата са такива, че когато имаме една услуга, тя може да бъде защитена по някакви правила. А ние постоянно добавяме още и още и още услуги. Това дава възможност на хакерите да реализират различни варианти, които да могат да измислят така, че да хакнат дадена система. Тоест, колкото повече функционалност имаме, толкова повече възможности за хакване имаме. Това, което трябва да си направи, нали, от дадена организация, примерно, или от община, е всички платформи, които са предоставени. Както казаха, имаме публични и такива, които са частен характер, т.е. само от вътрешната страна на организацията. Тези, които са публични, би трябвало доста добре да бъдат да бъде осигурена защитата, тъй като всеки един човек би могъл да има достъп до тази платформа. Но и не само човек, т.е. може да има различни ботове или изкуствен интелект, който да пробва различни варианти. Тъй като, примерно аз, ако искам да пробвам да хакна нещо, аз ще пробвам 10-20 работи, ще видя, може би става, може би не и може би ще се откажа. Но изкуственият интелект ще стигне до такова ниво, че ще си измисля сам варианти и ще търси максимално много неща, които могат да допринесат до хакването на дадена система. А от другата страна имаме от вътрешните платформи, които се използват в всяка една организация и те са много по-важни всъщност. Тъй като целта на един хакер е не толкова да достъпи публичната информация, която публичния портал към дадена организация, ами да влезе от вътрешната страна и оттам нататък да може да взема информация, която не е достъпна до всички. В такъв случай, кое е най-слабото звено при осигуряване на сигурността при дигиталните платформи? Най-слабото звено е човешката грешка. Това е така, тъй като една платформа може да е уникално защитена, никой да не може да я хакне по никакъв начин, но примерно аз ако ви познавам и имам вашия телефон, имам вашия имейл, виждам какви са интересните теми от седмицата и мога да направя различни типове атаки, така че да излъжа вас по някакъв начин, че вие да ми дадете достъп от вътрешната страна, без въобще даже да разберете, че е така. Тоест и самите устройства, които се използват, трябва да са защитени по някакъв начин, не само системата. Точно така. Много честа грешка е
когато дарен човек отиде на работа, не трябва да използва личното си устройство за служебни цели. Това е строго забранено, така че е по-добре, например, за телефон, ако говорим, тъй като всеки един човек има телефон, е по-удачно личният му телефон да е до него, но да не го използва по време на работа, да използва само служения, като трябва да има и правила, които трябва да се спазват. Примерно, личната поща само на личния телефон, служебната поща само на служебния телефон, за да няма препокриване. Да, Стела Иванова, искахте нещо да кажете в това отношение? Да, това е абсолютно така. Човешкият фактор наистина е най-важният в случая на сигурността. Не само за разделението, което толкова добре обясни тук моят събеседник, но също така и в клипчето на Естония беше много добре засегнато това, че има информираност на обществото. Това, което Естония всъщност е направила допълнително, е, че е вкарала в обучителната си система още от ранно ниво какво означава киберсигурността и по какъв начин може да бъде осъществена тя. Тъй като не само разделението на устройствата е важно, а и всякакво предоставяне на информация. Има така наречените фишинг атаки, които изискват някакво бързо действие, за да могат да подлъжат потребителя да предостави някаква информация от чувствителен характер. Госпожо Момчева. Две думи само да кажа от практиката, защото едно от основните притеснения на колегите в нашия IT отдел е точно сигурността на нашите системи. Много трудно, която може да се осигури, но работим в тази посока в смисъл наистина със създаване на правила за ползване на всички информационни системи и устройства и така и се стремим това да внушим и не да внушим, а да се изпълнява това в администрацията, защото администрацията на община Варна е голяма като брой и навсякъде е възможно нещо подобно да се случи. Сега искам да видим още едно видео. То е свързано с Анна Мария Сипкес, която е директор на органа на европейските регулатори в областта на електронните съобщения. С коментар защо е важна дигитализацията. Стигнахме до нея отново с помощта на госпожа Селвера Халил, пълномощен и извънреден посланник на Република България в Република Естония със седалище в София. During the pandemic. We have all experienced the importance of connectivity. Последните години на пандемия всички усетихме важността на това да сме свързани, да имаме добър достъп до дигиталния свят, да работим, учим, да имаме връзка с приятели и семейство. Затова Европа си постави много амбициозни цели до 2030 година. Съюзът трябва да създаде свое дигитално бъдеще чрез подпомагане на бизнеса. Пандемията ни научи, че не винаги дигиталната свързаност е сигурна и добра навсякъде, че много хора не могат да разчитат на нея. Приоритет номер едно е да постигнем пълна свързаност до 2030. Това означава да имаме високоскоростни мрежи, много по-добри от тези до сега, както и добро развитие на 5G системата. За да постигнем това са нужни сериозни инвестиции, защото този тип инфраструктура все още не е развита достатъчно. За да направим това възможно, ние от ОРС, органът на европейските регулатори в областта на електронните съобщения, помагаме чрез създаване на високоефективни регулации. В ОРС търсим всяка възможност за плавно преминаване от старата класическа инфраструктура към необходимата дигитална. Търсим начини да сме сигурни, че 5G е въведено по такъв начин, че всеки и всичко ще са свързани в една мрежа до 2030. Друго, което правим в ОРС, е да имаме отворени и устойчиви дигитални пазари. Например, правим планове за съществуващите мрежи, набелязваме белите петна, които все още са на лице, помагаме на правителствата със съвети относно регулацията, инвестициите и държавната помощ. Това е много важно, за да достигнем целите си. Друг приоритет е да засилим ролята на крайните потребители. Най-важното е хората и бизнеса да имат полза от тази свързаност. Важен елемент в това отношение е новият европейски комуникационен код, който изисква повече прозрачност относно качеството на услугите, които се предлагат на крайния клиент. Затова, когато подписвате договор, който да ви осигурява дигитална свързаност, ще може да знаете какво точно е това, което купувате. Така сме сигурни, че пазарите работят добре, както на общо европейско ниво, така и спрямо спецификите на всяка отделна държава. В България, например, този код осигурява връзката на България с единния европейски пазар. Той е съобразен с специфичните проблеми на страната.
В ОРЕС всички обменяме опита си, защото имаме една цел – обща свързаност, която служи на общите ни цели. Това беше Анна Мария Сипкес, директор на органа на европейските регулатори в областта на електронните съобщения. Тук искам вече да включим в разговора и Мариана Трифонова от Института по икономическа политика. Тя е онлайн в платформата Zoom. Здравейте, госпожо Здравейте. Трифонова, отново. Отново казвам, защото се чухме преди това. С вас искам да обсъдим този индекс за навлизане на цифровите технологии в икономиката и обществото. Предполагам, проследихте тук дискусията в студиото. Всъщност България вече е на предпоследно място, не е на последно по дигитализация. Това добър напредък ли е или е просто свързано с някакви процеси, които те първа започват и заради това сме на предпоследно място? Здравейте, първо, разбира се, че всеки един прогрес е важен, важно обаче да коментираме темпа на развитие. За съжаление, България действително на този етап по-скоро изостава в темпа. На този етап по-скоро движим напред, има прогрес, и това движим напред, има прогрес, и на местно равнище, както на централно, така и на местно трябва да държим сметка за скоростта, с която се променя света, в който ние живеем, особено като че ли от началото на пандемията дигиталната трансформация в глобален мащаб се ускори многократно, и България сякаш изостава в темпото, с което се присъединява към тези процеси, но действително добрата новина е, че все пак се движим напред. Ние в Институт за икономическа политика започнахме да следим темата дигитална трансформация първо в частния сектор, разбира се в бизнеса, тъй като това е условно свързано с нашата мисия, визия и цели, как икономиката да става все по-ефективна и по-продуктивна именно чрез внедряване на дигитални технологии, но разбира се, за доброто развитие на бизнес средата огромно значение има публичния сектор, административните условия, в които оперират тези икономически единици. И затова от 2014 насам започнахме много активно всъщност да се занимаваме с темата за дигиталната трансформация на публичния сектор и в частност местните власти. От 2015 всъщност редовно публикуваме индекс за дигитално управление на 27-те най-големи общини и областни центрове в България. Като последното издание представихме в средата на миналата година. И тъй като знам, че в студиото се завъртя разговор около сигурността и защитата на личните данни, около кибератаките, трябва да кажа, че това е категорията в нашия индекс. Те са общо 5, в която традиционно, като че ли българските общини и бих казала администрациите ни като цяло срещат сериозни затруднения. Това е една от най-слабо представилите се категории, но от 2018 година насам виждаме бърз прогрес. До голяма степен той обаче се дължи по-скоро на нормативните промени, на въвеждането на GDPR и вече необходимостта на администрациите, включително общинските, да отговорят на тези регулаторни изисквания. И така, например, през индекса 2020, който ние представихме през 2021, виждаме, че средният резултат на най-големите общини в страната нарасва до 7,83 точки при едва 1,8 точки в началото през 2015, когато започнахме да публикуваме индекса. Тук, тъй като има представител на община Варна, само бих искала да спомена там, община Варна има 8,15 точки, което е поставя на 13-то място. Други 4 много важни категории в нашия индекс е използваемост на общинските интернет страници, т.е. доколко те са удобни, функционални за употреба от страна на гражданите и бизнеса. Съдържанието, което се публикува в тях, е третата категория. Четвъртата категория – електронните услуги, тази върху която може би ще се фокусираме значително в хода на днешния разговор. Тя, разбира се, е доста предизвикателна за България. Доскоро може да се каже, че нямаше община, която напълно да предоставя пълният набор от административни услуги, които са аналогови и в електронен формат. Отскоро Столична община направи сериозни постъпки в тази посока, но все още виждаме, че дори и там процесът така от неизвестно време. И последната категория, която ние включваме в нашия индекс, всъщност е гражданското участие, т.е. възможността дигитално гражданите да бъдат въвлечени в управлението на своите общини. И всичко това, всичките тези 5 категории, на практика
ни позволяват ние да формираме едни оценки, които са на база международно установена методология, т.е. не сме ние създали тези категории с техните 109 индикатора, напротив, те се прилагат години в една международно призната класация, която на всеки две години оценява 100 най-големи града по света, как те се представят в своята дигитална трансформация и дигитално управление. За съжаление, единствено София попада в този списък от българските общини. Ако ми позволите няколко общи коментара на база на това, което чух в студиото, абсолютно съм съгласна с преждеговорящите, че за да се постигне прогрес е необходимо първо постоянство огромно. Тоест много често ние виждаме през годините, които сме създавали индекси и сме оценявали общините, че има спорадично някаква инициатива. Примерно решава се, че ще се трансформира сайта или ще се въведе нещо ново. И е много важно обаче, след като това се случи, дадената община дръпна сериозно напред, прогресът да не спира и да не оставаме само на тази точка, да продължаваме да вървим напред. Другото нещо, което ни прави силно впечатление, че няма как да се случи дигитална трансформация в дадена община без политическото ръководство на общината да е силно ангажирано в този процес. Както и разбира се, тези кадри в общината, които отговарят за цялостното управление на административните процеси. Аз затова много се радвам, че в студиото е секретаря на община Варна, тъй като нас често ни се случва, примерно, когато провеждаме обучения за дигитална трансформация и електронно управление или пък правим такива събития и изпратим покани до съответните общини, много често те ни изпращат експерти от своите IT отдели, въпреки че ние специфично молим, да кажем, за поне на ниво секретар или заместник кмет да е представителството. И това е едно неразбиране за това, че всъщност дигиталната трансформация не е просто техника и софтуер, а тя е и визия, тя е и вид политика. И може би оттам трябва да тръгнем, защото в крайна сметка дигитализацията не е само цел, тя ни помага в нашите антикорупционни практики, тя ни помага да оптимизираме процесите както вътре в администрацията, и т.е. да използваме по-ефективно ресурсите, които са налични, било то материални, човешки и времеви, така разбира се и да се спестяват ресурси на гражданите и на бизнесите, които са ползватели на съответните услуги. Освен антикорупционното, освен ефективността, това позволява и една по-висока отчетност и прозрачност в управлението и ни доближава до модела на добро управление, на което всички се надяваме да сме свидетели в нашата страна, било то на национално или на местно равнище. Така че, да. На мен ми се струва, че все още частният сектор като че ли има превес за това, защото чисто базирано на конкуренцията и на необходимостта да задържат своите клиенти, бизнесите са малко по-склонни да иновират и да търсят нови решения, но разбира се, не винаги. Там има голяма асиметрия във възможностите да го правят малките и средни предприятия. Например, в България малко по-трудно така прегръщат дигитализацията или успяват да се справят с нея. Така, но все пак мисля, че на този етап, като че ли бизнесът е този, който дърпа малко повече, и тук бизнесът, като казвам бизнес, разбира се, този на национално, но и на международно равнище, трябва да си даваме сметка, че чуждестранните инвеститори и големите международни компании, които биха проявили някакъв интерес към България като дестинация или пък такива, които вече оперират тук, имат съответните очаквания за ниво на административно обслужване, включително и чрез дигиталните канали. И затова е много важно нашите администрации с изключително бързи темпове да се опитат да надскочат това, което е направено до сега като скорост, и някакси да ускорим значително процеса на дигитализация. Знаете ли, по принцип, самият модел на изграждане на електронно управление в България, както и дигитална трансформация, мина през доста етапи на проба-грешка, но мисля, че в крайна сметка към момента има един модел, който до голяма степен
позволява на общините все пак да стъпят на нещо, което е изградено на национално равнище, преди чрез Държавна агенция електронно управление, сега знаете, отскоро вече имаме министерство, така че общините до голяма степен бяха зависими от това какво се случва на национално равнище, чакаха то да бъде изградено като архитектура, като концепция и тогава вече след съответните нормативни промени и така нататък, те да го приложат, да го внедрят и това забавяше хода, но от друга страна пък им позволява да не инвестират чак толкова много собствени ресурси. Разбира се, има общини, които проактивно, иновативно сами решиха да действат преди на национално равнище да бъдат изградени тези системи, решения, модели. Общината Бургас, например, е много добър пример за това как те през, ако не се лъжа, 4 поредни издания на нашия индекс традиционно се класираха първи, дори пред Столична община, която, разбира се, има най-големия финансов ресурс, точно заради иновативните решения, заради това, че едни много фокусирани усилия в конкретни, специфични сфери, които те намират важни за тяхната община. Но по принцип е възможно и виждаме, че се случва, примерно, ако не се лъжа общини като Ямбол, ако не се лъжа общини като Сливен и Бургас, заедно изградиха серия от типови на база на това, че нещо работи в едната община и след това в сътрудничество, вероятно същата IT фирма, която е изградила в едната община, бяха много бързо мултиплицирани едни и същи решения в други общини. Така че е възможно да се намалят разходите и да се постигне така, как да кажа, икономия от мащаба, ако се търси сътрудничество между отделните общини, а не всеки сам за себе си да търси решенията. Едно видео сега. Това е разговор с Анита Маринова, началник на отдел услуги за гражданите в община Троян, които са дигитализирали абсолютно цялата си дейност, свързана с гражданско състояние. Госпожо Маринова, кога започна процесът по дигитализация в община Троян? Процесът по дигитализация в общината стартира преди повече от 10 години. 2012-2013 ние решихме със собствени усилия и бюджет да опитаме да направим дигитализация на регистрите по гражданско състояние. Това ще рече, че дигитализирахме всичките актове по гражданско състояние, раждане, брак и смърт от 1910 до 1999 включително. Тук искам да обърна внимание, че не само на Троян града, а и на общината на всички села като цяло. Повече от 200 000 архивни единици успяхме да дигитализираме, като процесът, който стартирахме, никак не беше лек. Трябваше да организираме работата си дистанционно с фирмата, която бяхме наели, така да го кажа, която спечели обществената поръчка, за да можем да обслужваме и гражданите си същевременно. И трябваше да работим дистанционно. И преди да започнем дигитализацията на процес, искам да обърна внимание, че трябваше да направим един пълен опис на всички регистри, които съществуват при нас, включително и семейните регистри, които семейни регистри са доста по-трудоемки като дигитализация. Също така мога да кажа, че ние със собствени усилия и средства успяхме да направим и национална база данни население напълно актуална, като всички картонени лични регистрационни картони на населението бяха вкарани в национална база данни население. Това като започнахме от 1899 година до момента. Бих казала, че нашата национална база данни на община Троян е напълно актуална и може да се издава удостоверения по гражданско състояние от всяка една точка в Република България. Колко време ви отне дигитализацията и
какви средства е вече финансирана дейността? Какви средства беше финансирана дейността? Дигитализацията ни отне точно една година от стартирането до нейното финализиране, като средствата, които бяха от собствения приход на община Троян. Трудностите, с които се сблъскахте? Трудностите, пак казвам, че по време на работа ние си дадохме всичките архиви за дигитализиране на фирмата, която спечели, и трябваше дистанционно да се обслужваме гражданите. Малко беше забавенето в обслужването, когато се налагаше да правим справки по тези актове, трябваше известно време, за да може с фирмата да получим дадени акт. Приемствата за жителите на община Троян, че всяка една точка едно, където има интернет, може да даде документ. Така е. Тук мога да отбележа, че издаваме актове по гражданско състояние в нашите населени места, тъй като преди това всяко населено место вместо може да издава актовете си само за неговото място. Сега вече това е възможно благодарение на дигитализацията, която направихме на актовете по гражданско състояние. От всяка точка на Република България могат да бъдат издавани удостоверенията за семейно положение, за идентично положение, за родени от майката деца и така нататък. Те са около 35 услуги в гражданско състояние, описани в административния регистър. След 2000-та година вече това е възможно, тъй като всички актове по гражданско състояние се прикачват в национална база данни население. Ние това, което направихме от 990-та, както казах, до 1999-та година вече тези актове могат да бъдат издавани. Колко време отнема издаването в момента? Ако преди е трябвало да се дойде на момента? В момента самото издаване на препис, издаване на смърт или дубликат от акт за раждане или за брак, не повече от 5-6 минути трябва да бъде издаден самото удостоверение. Защо избрахте да започнете точно с регистрирането? Това са най-често използваните услуги в общините. Тъй като ние направихме дигитализиране на регистъра на населението. Това беше Анита Маринова, началник отдел услуги на гражданите в община Троян. Госпожо Момчева, да, вие... Да, един кратък коментар. Първо, думите на госпожа Трифонова по отношение на това, че дигитализацията на трансформацията на местната власт трябва да е политика. Да, точно така е. И за да направя връзката с следващото, с видеото, което видяхме, план как да се случват нещата. Нещо подобно бих казала, че се случи в община Варна, когато разбрахме, че няма да намерим финансиране за цялостно решение на дигитализацията. Ние точно така започнахме с старите семейни регистри, нещо, което създаваше изключителна трудност. Все пак община Варна съхранява много голям брой архивни единици, стари, и колегата от Троян каза, от началото на 20 век. И всичко това нещо планирахме да извършим и извършихме със собствени средства, защото наистина нямаше възможност за външно финансиране. Подобен процес и път извървяхме и всичко това се случи, за да се улесни работата на служителите, които извършват този вид административни услуги, и наистина да стане много по-бързо обслужването на гражданите. Това означава ли, че примерно от Константиново, без да се стига до Варна, могат да се извади дубликат? Може, да, защото всички
тези дигитализирани документи са съдържанието на база данни. И достъп до тази база данни е даден на длъжностните лица, които работят по гражданско състояние и всъщност те, информацията се осигурява от персоналната компютърна система, с която работи съответния служител. И тук да вметна още едно предимство. Всички тези архивни единици представляват различни по размер, по вид книжни тела. И ние на практика ги съхраняваме сега в минимално пространство. Тоест не е необходимо да бъдат достъпни и лесни за работа, защото ние не ги ползваме, което ни спести така ценното архивно пространство. А към госпожа Трифонова искам още веднъж да я включа в разговора. Плана за развитие ли е, така как да кажа, източника, който би помогнал много на общините да продължат с дигитализацията, особено при по-сложните процеси? Да, разбира се, съществуват възможности в плана за развитие. Аз пак искам да обърна внимание на това, че наистина изискват финансови ресурси процесите по дигитализация, но за мен наистина по-важно е нашият натрупан вече опит и нашият различните издания на индекса показват, че по-важно е да има визията и тогава, когато има визията, да има визията, дългосрочното планиране на процесите, общините винаги намират начини да преодолеят финансиране или пък както е примера с община Троян, наистина показателен и подхода, който ние също насърчаваме, да се направи първо анализ, какво е най-важно, какво е най-спешното, което трябва да се дигитализира като процеси, като регистри, архиви и така нататък, да се направи анализ кои услуги са най-важни за гражданите или бизнеса в съответната община и да се пристъпи първо към това, тъй като могат да бъдат различни нуждите на общините. Нормално общини, където, например, туризма е от голямо значение и да кажем имат чуждестранни граждани, които притежават имоти на територията на общината. Тях ги вълнуват един тип процеси, един тип услуги са от особена важност. В други градове, например, които са огромни образователни центрове, имаме много студенти, да кажем, които отиват да живеят там. Вероятно пък адресната регистрация би имала голямо значение и би трябвало към това първо да се пристъпи. Така че за мен малките стъпки с много, как да кажа, кастомизирани решения са по-добрия вариант на този етап, отколкото да се търсят мащабни проекти, мащабно финансиране от самото начало, защото както и в видеото на естонското председателство, на естонското правителство се спомена, понякога се допускат и грешки. И колкото по-малки са стъпките напред, толкова по-малка е и грешката. Ако с голям мащаб и с голям замах тръгнем, тогава и възможността да бъдат изразходени огромни средства без това да даде някакъв видим резултат също е голям. Но бих казала, че на този етап може би финансирането не е най-сериозният проблем. Съществуват такива възможности по линия на Европейския съюз, така че просто общините трябва да бъдат, как да кажа, иновативни и достатъчно изобретателни в търсенето на решение и на финансиране и бих се справили доста бързо и доста добре според мен. Госпожо Иванова, какви дейности според вас трябва по-бързо да бъдат като част от бизнеса и в помощ на бизнеса да бъдат дигитализирани, т.е. достъпа да отнемат по-малко време, тъй като ежедневието, времето вече е доста ценен ресурс? Това е така, да. Това, което мога да дам като пример, когато работим в нашата компания и взимаме решение всъщност какво наистина е необходимо. Едно всъщност от предимствата, които даваме ние на нашите клиенти е бързината на регистрация при нас. Тоест, един бизнес няма нужда да отиде някъде на гише, да чака, да бъде обслужен. Абсолютно всичко става в рамките на минути и всичко е онлайн. Тоест, откриването на една бизнес сметка става изключително бързо през нашата платформа и това наистина е едно много добро предимство за бизнесите. За един бизнес е важно нещата да му се случват бързо. Реално, за да стане България наистина привлекателна за новите, за развитието на бизнеса, за откриването на нови предприятия,
наистина бързината е нещо изключително важно. Тоест да има дигиталната възможност бързо и лесно да бъде всъщност установена една компания. Както е в Естония, както видяхме за няколко часа. Господин Андреев, може ли цифровизацията да носи свобода и в същото време да ограничава по някакъв начин? Да, може. Цифровизацията ни дава много възможности, както казах и по-рано. Но това, което трябва да предвидим е до каква степен да имаме възможностите, които ни предоставя, тъй като, както казах, колкото са повече възможностите, толкова са по-големи рискове крие. Примерно, в момента доста имаме развитие в Internet of Things, т.е. абсолютно всяко едно нещо в нашата къща може да стане умно, т.е. хладилника, печката, бойлера и така нататък. Представете си какво би могло да стане, ако някой ви хакне някои от тези неща. Това ще бъде много неприятно като цяло. Да. Добре, аз, тъй като времето е доста напредна, искам да видим още едно видео. То е с Християн Богданов, един българин, който е избран на съвсем случайен принцип. Няма никакво нито социално, нито политическо видимост. Е избран съвсем случайно да участва в пленарните заседания. И защо е важно всъщност да участваме в дискусиите и да даваме предложения за бъдещето на Европейския съюз. Може да се свържете с нас и да зададете своите въпроси в платформата Zoom. Линкът е публикуван на подсайта Нашата Европа, както и с коментар или лично съобщение в Facebook страницата на Радио Варна, където върви този стрим, който наблюдавате в близките 50 минути, 55. Нека да видим Християн Богданов какво сподели за... Баба ми, тя имаше познати там и на тях им трябваше някой бързо и спешно с английски да могат да се разберат, което могат да се оправи там. И дед се вика да тръгна от днеска за утре, да стане да замине. Буквално аз ми казах и на следващия вечерта даже станах и тръгнах за Страсбург веднага. И буквално не ми трябваше много време, те веднага ме одобриха. Казаха ми, щом знаеш английски, щом имаш някакви идеи и там заминавай. Така ме избрах. Не беше много сложно. Просто им казах, че мога да тръгна веднага и на тях това беше достатъчно. Какво се състои вашето участие? Мисъл, то на всичко частието беше да общуваме помежду си, смисъл да даваме идеи, да говорим по проблеми. Буквално общувахме за проблеми, които са нашумели напоследък, които за Европа са по-видни и да видят хората какво могат да дадат като идеи за решаване на икономически проблеми и така нататък. И други кризи, които са проблеми. Освен това, аз, моето участие, другото, което беше да представям страната на такова. Имаше едно като за тези теми за разговори, трябваше да представя страната. Ние какво имаме сравнение с тях, какви са нашите работи. И се казва, че има някои работи, които те ги няма. И за първи път ги чува. Което е мен очуди, но така трябва. Участвате в панела Цифрова трансформация. Това е част от панел, Post панел. А защо е важна цифровата трансформация? Те искат да по-бързо да могат да свързат един с друг. Деца вика за една-две минути да свържат от държава на държава, от лидер на лидер, от човек на човек. Те казаха, че последно време комуникацията не е достатъчно бърза, искат по-бързо да се случат нещата, по-бързо да могат да се разберат и освен това казаха, че прекалено много атаки получават от интернет, че е много за тях, особено за правителствените, за правителствата е много вреден, много атаки получавали оттам, не бил достатъчно защитен и те се хванаха, направиха един... Едно като компасче идейно такова за до 2300 година да им се осъществи плана за цифровизация на Европа пълна.
смисъл такъв да имат и изцяло да подменят технологиите за свързване. Горе додолу да е нов процесът, да е по-защитен, да е по-бърз и на време да се случат нещата. Да няма разпадане. Икономичен от гледна точка на ресурса, госпожо Трифонова. Да, благодаря за въпроса. Важно е, разбира се, да уточняваме понятията, с които работим, особено когато представяме пред една по-широка аудитория. Представяме пред една по-широка аудитория. Процеса много често използваме понякога и чуждестени цифровизация и дигитализация. Бих казала, че едно е да цифровизираме, да кажем, архив, както ни прави община Варна, да кажем, архив, буквално да превърнем един физически ресурс в дигитален, ресурс в за мен дигитализацията и дигитална трансформация в смисъл, в който ние използваме, е вече процес по оптимизация на тези ресурси и създаване на нови възможности за достъпност на съответните услуги, ресурси и така нататък. Цифровизацията е наистина по-скоро чисто механичното трансформиране от физически в дигитален ресурс, докато когато говорим за дигитална трансформация, като цяло на местната власт и на публичния сектор, то тогава говорим за откриване на нови възможности по линия на оптимизация на процеси, по-ефективно използване на ресурси и по-голяма достъпност до съответните услуги. Госпожо Момчева, един въпрос може би и към вас. Каква е оптималната част от екипите, която трябва да се съкрати при дигитализация на процесите? Имам предвид в една в община. Има ли такова нещо? Защото в крайна сметка едно е дигитализация, както и госпожа Трифонова каза, друго е цифровизация и трето е, че макар и това да е електронен процес, там пак са необходими хора. Точно така. Малко така не точно възприятието и в обществото е, че ако даден процес се дигитализира или цифровизира някаква дейност, това означава, че отпада човешкия фактор, което не е вярно. И то практиката го показва, защото всички тези системи в крайна сметка имат нужда и от поддръжка, от надграждане. Така че не може механично да се каже, ако даден процес е дигитализиран, че трябва да отпадне човешкият фактор. Да, точно така. Трябва да отпадне човешкият ресурс. Тъй като сме в края на дискусията, имате ли някакво предложение, вие като част от община Варна, която се занимава с тези процеси, за да се подобри работата, дейността на общината? Не точно предложение, просто всичко, което чух до сега и което видях, се убеждавам, че ние сме на прав път в това, което правим и че ключовите думи трябва да бъдат планиране и постоянство за нас, за да успеем. Но не трябва да сте сами в това планиране и постоянство. Да, разбира се, трябва да сме отворени, т.е. да търсим и други възможности, които ни предлага или ще ни предложи. Дори да говорим и за новата програма Хоризонт Европа и за всичко останало, за което имаме информация. Трябва ли достъпът до тези програми, които осигуряват финансиране, да бъде по-лесен или по някакъв начин улеснен или нещо да се промени там? Да, сигурно трябва. Сигурно трябва да бъде по-улеснен, но това малко трудно бих могла да кажа точно какъв трябва да бъде, но надявам се да се случат нещата. Да. А господин Андреев, при вас какво според вас би трябвало да се промени или да се подобри в дигиталната сигурност? Ами според мен е добре да има повече обучения, тъй като доста от хората само са чували киберсигурност, знаят някакви общи неща, но трябва да се навлезе в малко по-голяма детайлност. Има един термин, който се нарича киберхигиена. Това е както ние сега си поприпомнихме доста покрай ковида, нали, от детската възраст, трябва да си мием ръцете и така нататък. Трябва на всеки един човек, който работи с компютърно базирана техника,
да му се обясни какви са рисковете, с какво може да, да се подобри неговите знания от към сигурност и как да не се хваща на елементарни хакерски атаки. Друго, което искам да допълня, е, че администрацията, според мен, е добре да бъде обучена, че дигитализирането на всички тези услуги ще й помогне да се случат нещата доста по-бързо и всеки един процес, който се повтаря, трябва да бъде по-автоматизиран, като се обучи екипа, така че да може да се работи с новите технологии. И госпожо Иванова, при вас, вие някакви предложения имате ли? Ами това, което наистина мога да дам като предложение е да се чува гражданското общество, т.е. да се събира наистина информация какво е важно за гражданите, тъй като те се явяват клиенти на всяка една от тези услуги. Обучението също е изключително важно според мен, така че всеки да е наясно, че не е толкова страшно да бъде част от едно дигитално общество. Много ви благодаря за участието на вас, госпожо Трифонова, и на вас по Zoom. Благодаря за анализите на госпожа Момчева, на господин Андреев и на госпожа Иванова. В студиото въпроси предполагам, че няма. Ами това беше от нас дискусията за дигиталната трансформация на местната власт. Тя е част от проекта Нашата Европа на Българското национално радио с подкрепата на бюрото на Европейския парламент в България. Тази дискусия ще бъде качена на сайта, на подсайта на Нашата Европа и предложенията ще бъдат качени на тази дигитална платформа, където се събират предложенията на гражданите за развитието на Европейския съюз. Благодаря ви още веднъж. Това беше всичко от нас. Конференция за бъдещето на Европа. Вашият и нашият принос. Радио Варна организира среща-дискусия на тема «Дигитална трансформация на местната власт». 8 февруари, 10:30, концертно студио на Радио Варна. Дискусията ще се излъчва пряко във Facebook страницата на Радио Варна. Участвайте и чрез платформата Zoom. Събитието е част от проекта на Българското национално радио «Нашата Европа». Повече информация в сайта на проекта, както и в социалните ни мрежи. Участвай в дебата за бъдещето на Европа. Това е нашата Европа.